И здравейте хора, аз съм Райко Райчев и сега си инсталирах Windows XP на телефона, както виждате. И сега гледам какво може да се прави с Windows. Това в момента е на телефона спокойно. И както виждате, наистина прилича като на компютър с едно. И сторим се, че имаше звук. Изчакайте малко сам да идя. Тук може да си отваряме интернета. Още ли имам? Да. Гати. Вау. Наистина много готина програма, бих казал. И може да си я инсталирате от Google. Пишете hpmod.for Android и се изтегляте. Аз ще видим, може да оставя и долу в описанието. Ще видим. Ще оставя сигурно. И мене ма лично ма кефи. Надя... Какво е това, бе? Ти снимки ли са? Я? Каква е тази снимка? Ти изтеглените ли ми ли са снимки или? Аха, това е видеото. Или... Не. Я? What the fuck? Явно така. Както виждате, наистина много е готина. Бих казал, наистина е много готина, но... Чакайте да... Какво са тия сработия чек? Delete. Мога ли? Наистина мога го изтря. Аз си тър. Чакайте да идя само каква снимка и ще разбера. Арве. What? Ма той откъде е, чек? Няма значение. И нека да видим сега какво можем да направим в Google. Така. Търсене на така. Тием. Абе, не, брат. Си не искам. Затвори го. Как да те затворят тебе, бе? От тук е добре. И нов раздел. Трябва ми Google. Добре дошли в Google. Направете обиколка. Добре. Така. И тук вече мога да спиша. Какво да напишем? Paco Games. Давайте да видим. И ето го сайта. Седно съм с истинския компютър, наистина, често казано. Имал съм Windows XP, ама на стар компютър. Сега съм на лаптоп, понеже. И сега какво мога да правя тук? Мога ли да игра някаква игра Candyland? Не, бе, брат. Исках сам да видя дали ще работи. Наистина работи, бе. Така. Моля се, не искам преводач. Искате ли да пробвам една игричка? Ма коя да е от всичките? И ще сам да затворя тук. Това е нещо, че... Flappy Birds, така да видим. Ще стане ли нещо, няма ли? Не, благодаря. Пай са, бе.